Как е срам да са такова, да откажеш така? Аз не знам кой да те питам. Как се казвате? Иван. Колко се години? 3. Откъде? Варна. Варна. Къде учите? В училище. С какво се занимавате? Ученик съм. През свободното си време какво правите? Следващия въпрос. С какво смятате да се занимавате в бъдеще? Смятам да стана кондуктор. Какви са вашите хобита? Обичам се возя в автобус. Общо взето оттам ми идва и мечтата да стана кондуктор. От малък такова ми е тръпка ми, не знам. Привличат ме билетите, не знам. Мислите ли, че работата на баща ви е повлияла на вашето решение? Не, смятам да се издигна на върха и да стана по-добър кондуктор от него. Вярно ли е, че употребявате хероин? Да. И ексклузивно Иван употребява хероин. Какво лошо има в това? Да. Добре, тогава дайте ни един пример за билетче. Ето това е билет. Ето ще покажа сега. Тия билети съм ги събирал с живот. С живот време. Ето. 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 Колко билета имате всъщност? Много. Ето, тези билети са вече ГМО билетите. Това се викат ГМО билети. Те са по-скъпи билети. Мога така да работя, те само да се прекъсват. Аз съм подготвен психически и физически за психоатаки. Благодаря. Да, пинете се от водата. Няма нужда, аз съм хидратиран достатъчно. Смятам, че Ела малко плешки. Смятам, че такива пречки могат да повлият на моята професионална кариера и на моите професионални голови. Точно така. Да, аз съм заедно с него. Ще представите ли това момиче пред Да, нас? това е Мехмед. Псевдонима е Кристина. Откъде се познавате? Пред един старчески дом беше изхвърлена там пред казаните и аз се намерих и така се запознахме и тя вика, Коста, и такова мога да се изкъпя във вас. Изчупили от моя Да, и я преправих вкъщи, я нахраних и такова и тя обаче имаше много голяма брада, там избръсната. Да, нали все пак. Там епилира се, какво приех. И после един месец има още да пуша канализацията, там пълна с косми. Намери се там работа, къде се намери работа, кажи. Абе забравих, майче ми я намери. Кастинг да Тук беше стриптиз клуб, ето. Ама съм станала известна покритет, майче. Ето да, аз намерих работа. Това съм аз. Ето това е, това... Той не си, той е баба. Виж как се прилича. Да. Леле, ти. Ивайла е мъж, бе! колега. И така общо взето се познаем с нея. Не мислите ли, че бъдещата ви работа като кондуктор ще попречи на връзката ви? На каква връзка? С Мехмед. Ама аз нямам връзка с нея. Тя каква ви се пада тогава? Тя ми се пада... Тя зенже. Работи. Бабе. Бащина линия. Колко е малък света, значи? Аз бях с баба и се запознах преди 30 години. Пак така, малко, тя беше малко по-добре от нея. Не я намерих в Казан, намерих я там до Бунището, там беше се завила с Нила Марини. И взех там и тя вика, знаеш кой, имам една идея, дай да стана стриптизьор. И викам, добре. Значи това е внучката на... Точно така, и аз така запричам на нея от началото, тъй като я видях, викам, припомни същата история ми се припомни, викам си да й подаме ръка и на този момиче. По какъв начин се изгубила първоначално внучката и че сега я намирате? Ами, тя като малка, значи имал много голям цире на главата и се за тумор и викат край, той те нищо не става и го фърли там, в казаните там. Обаче той не знам, след 2-3 дена той някъде минала да взела да спада и след месец той някъде, чувам аз нещо реве там.
в казаните и гледам този Мехмет такова са подава. А на колко години е Мехмет? На 6. На 7. Какво смятате да правите с нея в бъдеще? За бъдеще, Аз съм на 6 години с стриптизьорка. за бъдеще смятам да я направя таксиметров шорт. Мисля, че ще създаде много така Ще блъскам хората в улицата. успешно, успешен. Много ще върви този бизнес. Колкото шофьорските умения на моя шпрапа работник на бащина линия на бабай. Нали беше стриптизьор? Да. Това е само начало, тласък. По-големите постижения в живота. Знаеш, каза, че връзката между стриптизьорки и таксиметрови шофьор е огромна. Тя е огромна, ама... Не, чакай сега. Това е подготвя за... Това е за широкия свят. По какъв начин? Начин, по който даже... Добре, благодаря ви за интервюто. Ще ви интересирам в по-късен етап.